Добро утро! Казвам се Обон Екво и ние сме църква, семейство на вяра. Намираме се в град София, на площад Македония, номер 1, всяка неделя от 11 часа. Бог е добър Бог. Исус Христос те обича. Той се интересува в хора. Той се интересува в живота ти. И Той ще направи нещо добро за тебе. Той ще върши чудеса в твоя живот. Но над всичко това, Той иска лично да го познаваш. Лично да можеш да наслаждаваш живота, което Той има за тебе в този свят и във вечността. Приветствам с добре дошли всички, които ни гледате онлайн, всеки, който тук присъства, хората, които са на път до тука. Аз вярвам, че ще има чудесно време в Божието присъствие. Нека да се молим заедно и ще започнем нашето богослужение. Татко Божие, в името на Исус, благодарим ти, че можем да те наречем Татко. Други религии не могат да нарекат техните богове Татко, но ние имаме тази привилегия да сме усиновени като твоите синове и дъщери. Можем да те наречем нашия небесен Отец. Благодарим ти, че ни обичаш. И понеже ни обичаш, ти днес се проявяваш на нас, днес ни говориш, днес простираш ръката си в открит на нашата вяра да спасяваш, да изцеляваш, да освобождаваш, да вършиш знамения и чудеса, да откриваш себе си на нас, да откриваш твоята мъдрост, твоята воля. Благодарим ти, Татко Небесен, за България, за управниците на България, за правителството на България, на Израел и на нациите по света. Молим се за всички тях, Боже, с благодарение да ги благословиш, Боже, с мъдрост от Тебе. Божествена мъдрост. Не е просто земна или животинска или бесовска мъдрост, Боже, да оперира. Но, Боже, нека Твоята мъдрост да дойде и да изпъди, Боже, всяка друга мъдрост, която е против Твоя план и Твоите намерения. В името на Исус благослови ги, Боже, с покаяние, с страх от Господа. Нека да са обкръжени с мъдри и правилни съветници, Боже. В името на Исус, Боже, ти виждаш, Боже, това, което се случва по целия свят, но ти си дал на власт на нас в името на Исус да се молим за изпълнението на Твоята воля, Твоите планови цели и стремежи. Благодарим ти, Боже, че Твоето слово мощно расте и преодолява в България, в Израел и до земните краища. Благодарим ти, че, Боже, чрез нашите събрания спасяваш, изцеляваш, освобождаваш в името на Исус днес и всеки път. Благодаря ти, Татко, че Твоя Святия Дух ни дава очи, които виждат, уши, които слушат, сърца, които разбират. Благодарим ти за Твоята радост, която е нашата сила. Благодарим ти, Татко Небесен, че плановете на врага са връзвани на дявола относно живота ни, семействата ни, обществото ни. И Твоите планове са установени в името на Исус. Благодаря ти за Твоите ангели, които присъстват тук. Благодаря ти за Твоето движение. Благодаря ти, че ни откриваш велики и тайни неща, които не сме знаели отпреди. Благодарим ти, Татко, за мъдрост, за влизане в следващата фаза на това, което има за нас. Благодарим ти, че отиваме от слава към слава в името на Исус. Алелуя! Благославен Боже, всеки един, който гледа онлайн, ще участва онлайн. Благодаря ти, Боже, всеки един, който партнира с нас в молитви, в даване, Боже. Всеки един, който е приятел на служението, Боже. Всеки един, който ни подкрепва. Моля се, Татко Небесен, специална грижа, протекция, благословение върху тях, Боже, понеже те участват от същата благодат. Отдаваме ти слава и ти благодарим. Сега, Татко, ще фокусираме на Твоето слово, ще имаме време да те хвалим, да се поклоним на Тебе. Благодаря ти в името на Исус, че ни помагаш, Татко. В името на Исус ти отдаваме цялата слава и сме ти благодарни. Амин. Алелуя. Сега ще пеем заедно и ще хвалим Бога. Защото Библията казва, че е добро нещо да направим. Защото това зарадва сърцето на Бога. Бог обича да чува от нас. Той обича да общува с нас. Християнството не е религия. То е взаимоотношение с живия Бог. Не става въпрос за традиции и обичаи, просто да се съберем. Но става въпрос да имаме живо общение с Него. И да се събираме заедно, както Той ни е инструктирал в Неговата мъдрост,
за да чуем от Него, за да приемем от Него, за да присъединим вярата си един с друг, за да можем да приемем всичко, което Той има за нас. Алелуя! Нека да пеем и да хвалим Бога. Семейство, се моля ти, Владе Исус.
изцеление, има живот. И всяка крепост пред Тебе пада по Твоя Достоен си Исус, достоен си Исус, алилуя. Прослави се. Прослави се, Исус, прослави се, Исус, прослави се, Исус, прослави се, прослави се, Исус, прослави. Prosławi se Jezus.
приемаме силата ти, приемаме, Господи, приемаме, приемаме силата ти, мъдростта ти, приемаме, приемаме. Обичам за Бога, че Бог не се променя. Алелуя! Той е добър, има добри неща за нас днес. Знам, че малко ни е топло, може би малко по-обичко. Имаше освежаващ дъжд сутринта и сега става топло. Да, обявявам, че Бог ни подкрепва, съживява физическите ни тела, че Свят си Дух, който живее в нас. Алелуя! Ако имате нужда да се раздвижите малко, ние сме отворили вратата, прозорица тук е малко по-хладно, така че да ви е удобно, чувствайте се свободни в Божието присъствие. Здравейте, много се извинявам, търся един плик забравен тук, евентуално да сте видели. Благодаря. Има небесен звук, виждаме славата ти, приветстваме те, Исус, нашия цар, небесата са отворени, има дъжд от духа ти, всяка плъщ ще види и ще познай. Светлината свети с откровение, прогонва мрака, правдата да цари, небесата са отворени, има дъжд от духа ти, ще стоим пред теб лице в лице. Светлината, светлината свети с откровение, прогонва мрака, правдата да цари, небесата са отворени, има дъжд от духа ти, ще стоим пред теб лице в лице. Няма нищо невъзможно за Исус. Няма
да Исус. Няма нищо невъзможно за Исус. Няма нищо невъзможно за Исус.
Добре. Благодаря ти за Твоето присъствие. Благодаря ти, Боже, за Твоите ангели тук. Благодаря ти за Твоята помощ. Благодаря ти, Господи, че всеки разсеиваш фактор. Благодаря ти в името на Исус. Е унищожен в името на Исус. Благодаря ти за Твоите ангели, които действат сред нас. В името на Исус връзваме, Боже, всяко разсеиване, връзваме, Боже, всяко отклонение. И ти благодарим за действието на Твоя дух, за действието на Твоята сила сред нас. Благодаря ти. Благодаря ти за Твоята благодат. Благодаря ти за Твоята любов към нас, Татко. Благодаря ти, че сме спасени, че имената ни са записани в книгата на живота на Агнето. Благодарим ти, Господи, че не си ни дал дух на страх. Отново да сме в робство, но дух на сила, на любов и на себе владение. Благодаря ти, че по-велик е този, който е в нас, от този, който е в света. Благодарим ти, че ти не си човек, та да лъжиш. Благодарим ти, Татко Небесен. Алелуя, за кръвта на Исус, който измива това място. Измива Божие в името на Исус, това богослужение Божие, с Твоето присъствие. Който измива Божие от всяко нещо, който от плътта Божия, който от дявола, който от света. Благодаря ти, Татко, за Твоето царство, което владее над всичко. Благодаря ти, Татко, че ни опазваш в съвършен мир, понеже умовете ни се държат на Тебе. Татко Небесен, благодаря ти за дух на мъдрост и откровение днес. Благодаря ти за отговори. Временни отговори. Временни отговори, Боже, отговори на време, Боже. Точно, точно това, което трябва да чуем. Благодаря ти в името на Исус за Твоята изцелителна сила в проявление. Благодаря ти, Татко Небесен, че ти, който си започнал доброто дело в нас, си верен да го довършиш до края. Благодаря ти в името на Исус, че работиш в нас, да желаем и да вършим Твоята съвършена воля. Благодаря ти, Татко Небесен, за реално време на общение с Тебе днес. Общение с Твоята мъдрост. Приемане на Твоята мъдрост, Твоята сила. Татко Небесен, ето ни. Ние желаем да вършим Твоята воля. Драго ни е. Татко Небесен, ето ни. Желаем да бъдем деятелни изпълнители на Твоите инструкции, на Твоето Слово. Желаем да бъдем истински ученици на Господ Исус Христос. Желаем да изпълним Твоите планове, цели и намерения. И в името на Исус ти благодаря, Боже, че Твоята съвършена воля се изпълнява днес и тук. Амин. Алелуя. Слава на Господа. Заповядайте да седнете, моля. Ще има чудесно време в Божието присъствие. Алелуя. Алелуя. Исус Христос царува. Има ли някой с очакване от Бога днес? Алелуя! Аз имам. Не, който няма, духът на Бога работи. Алелуя! Духът на Бога работи в нас, да желаем и да вършим Неговата воля. Алелуя! Той ни помага. Слава на Бога! Нека да отваряме библиите си. Имам две кратки неща да споделя, преди да влизаме в Словото за днес. Две неща, по които Святи Дух ми напомни и мисля, че е важно за нас. Нека да отварим библиите си на Евангелието според Йоан. Йоан. Аз много обичам Евангелието според Йоан и посланието на Йоан също. Да го слушам и да го слушам отново и отново в колата, като съм на разходка, като съм в банята, където и да съм. Харесвам да го слушам. Алелуя! Евангелието според Йоан, 20 глава. И нека да четем от 18 стих. Тук виждаме възкресението на Господ Исус Христос. И след като е възкръснал, какво се случи?
Тези две неща, които искам да кажа, са свързани с следното. Първо, вяра няма да работи в невярващо сърце. Вярата няма да работи в невярващо сърце. Второто нещо е, че истинска вяра винаги е приготвена. Винаги е готова. Малка вяра ще има малка подготовка. Голяма вяра ще има голяма подготовка. Защо? Защото вярваш. Защото имаш очакване. И Словото казва, че твоето очакване няма да се отсича. Жената с кръвотечението нямаше шанс за нея. Тя не имаше право и да излиза в обществото. Тя не беше в програмата на Исус за денят. Не беше в планът на Исус за денят. Обаче какво се случи? Тя получи ли чудо? Получи чудо. Яир, който водеше синагога, дъщеря му почина. Той тръгна към Господ Исус Христос и по пътя какво се случи? Дойде жената с кръвотечението, прекъсна целия му план, започва да разказва цялата история и да бави Исус и пристига някой от домът на Яир и му казва: не дай да го причиняваш, да го притесняваш повече. Тя замина. Що за насърчителни думи? Що за приятелски думи? Те му казаха: не притеснявай учителя повече. Тя замина, тя умря. И какво направи Исус? Първото нещо, което Исус направи, обърна се към него и му каза: не бой се, само вярвай. Буквално Исус му е казал: спри страха, само вярвай. Спри страха, само вярвай. Ако гледаме тук в Йоан 20 глава, можем да видим, след като Господ Исус възкръсна, пише от 19 стих, аз ще прочита: а вечерта е на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена, поради страха от юдеите, забележете, че ученици на Господ Исус Христос, които са ходили с Него 3 години и половина, които познаваха доктрината Му, познаваха живота Му, те бяха настанени в същото място с Него, бяха ходили на най-различни събития заедно, видяха много неща заедно, чуха много неща. Видяха ли чудеса? Видяха чудеса. Видяха възкресени от мъртви. Видяха изгонване на бесове. Видяха как Исус нищо не го помръдваше. И Исус им казваше: аз ще умра, ще възкръсна. Обаче виждаме, че след възкресението те бяха в стаята. Стаята беше заключена. Представете си 12 ученика, или тук Тома не беше с тях, 11 ученика, не, 10, защото Юда Искариотски също го нямаше. 10 ученика, 10 мъжаги. Заключена в една стая, в страх. Заключени в една стая в страх. Защо да са заключени в стая? От страх. Виждате ли какво може да направи страха? Страха кара човек да взема неправилни решения. Неразумни решения. Да действа странно. Дори да действа срещу Бога. Това се случи с Адам и Ева. Виждаме същото нещо се случи с Петър и с учениците. От страх са действали по начин, който прекъсваше потока на Божията сила и движение. Но Господ Исус Христос не беше притеснен от това. Това обичам за Него. Той винаги има отговори. Той винаги е бил отговора. Той винаги може да помага. И тук пише: Исус дойде. Яир беше с Господ Исус,
дойдоха с новини, пълни със страх. И му казаха, не дей да притесняваш учителя повече. Дъщеря ти, край с нея, свършено е. Знаем, че вярваше за чудо. Дойде до тука, стигна до Исус. Физическо. Но вече е късно. Влака замина. Изпусна последния влак, последния рейс. Край. До година. Обаче Исус му каза, спри страха, само вярвай. Какво общо имаше страха със смъртта на неговата дъщеря? Явно е имал някаква връзка. Каква беше връзката? Вярата на Яир беше вече на ход. Вече беше в действие. Исус знаеше, че ако Яир продължаваше по този път с вяра, щеше да стигне до чудото. Но страхът дойде и прекъсна. Се опитваше да прекъсна това, което беше на ход да се случи. Исус му каза, спри страха и само вярвай. Какво да вярва? Какво да вярва? В Исус, в Неговите думи, в Словото на Бог. И тук пише, Исус дойде, застана на средата и им каза, мир вам. И като рече това, показа им ръцете и ребрата си и зарадваха се учениците, като видяха Господа. От 24 стих пише, а Тома, един от 12-те, наречен близнак, не беше с тях, когато дойде Исус. Затова другите ученици му казаха, видяхме Господ. Те го видяха. А той им каза, ако аз не видя на ръцете му раните от гвоздите и не сложа пръста си в раните от гвоздите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. Тоест, искам да видя, тогава ще повярвам. Вярата на Аврам, Аврам повярва, Аврам се надяваше в Бога, без да има причина за надежда. Аврам повярва без да види. Това беше Аврамовата вяра. Томовата вяра в този случай беше, той каза, когато видя, когато виждам проявлението, тогава ще вярвам. Тогава няма нужда да вярваш. Няма нужда да вярваш за това, което вече виждаш, това, което вече е в проявление. Дръж ключа на вяра включен. Винаги. И ако си на ход да получиш чудото си, не дей да позволиш нещо да те отклони, не дей да удреш спирачките, не дей да спреш. Нали? Има случай, в който Ахав караше като луд в неговата колесница, защото пророка му каза, чувам звукът на изобилието на жажда. Но имаше друг случай. С Иил. Нали? Иил се казва, нали? Иил. Джего. Иил. Има интересно име. Друг случай с Иил. Дойде слово от Бога към него. И словото на Бога, като дойде към Иил, какво направи? С колесниците, с компанията си тръгнаха срещу тези двама царе. И те изпратиха посланици към тях и каза, в мир ли идваш? Той каза, зад мене, присъедини се към мене, забрави за това, което казваш, за мир. И един се присъедни към Иил и тръгнаха напред. Изпратиха втория войник да пита, в мир ли идваш? И го каза същото нещо. И по едно време гледат от стената и единият цар, и някой каза на царя, този ми прилича на Иил, понеже кара като луд. Защо Иил караше като луд? Чу от Бога. И му питаха, идваш ли в мир? И той каза, къв мир? Поради вашите чародейства и това, което сте направили в царството, не става въпрос за мир. Врага, когато си на ход да получиш чудо от Бога, както с Мойсей и израелтяните в Египет, фараон извика Мойсей и му каза, не дей да отиваш много надалече, стой близо. Излезте, няма проблем, ще ви пусна.
но стойте малко по-близо така, не толкова радикално. Той каза, не, Бог ни каза в пустинята да отидем, да принасяме жертви, да се покланяме на нашия Бог. Или фараон дойде при Мойсей и какво му каза? Каза му, помоли се на Господ, но не днес, утре. Утре. Не дей да позволиш на врага да вкарва компромис в живота ти относно вярата ти. Относно това, за което вече си забил кола в земята и си казал, приемам това в името на Исус. Дръж ключа на вяра включен. Спри страха. Само вярвай. Не дей да имаш такава вяра, която казва, когато виждам, ще повярвам. Вярата вярва или приема без доказателство. Вярата е даване същественост на какво? Неща, за които се виждат. Неща, за които се надяваме. Убеждение в това, което не се вижда. Вярата вика в съществуване нещата, които не са, като че ли вече съществуват. Ако още оперираш в измерението на това, което виждаш, не ходиш в вяра. Вярата няма общо с това, което виждаш. Вярата има общо с това, което Бог е казал. Понеже вяра идва чрез слушане и слушането на Божието Слово. Страха, притесненията идват от слушането на гласа на врага. Той се опитва по най-различни начини, с различни гласове, да посее смут, да посее страх, да посее съмнение. Но спри страха, само вярвай. Второто, което искам да споделя, преди да влезем в основното послание за днес, е от Йоан 4:46. Евангелието според Йоан 4:46. Помнете, вярата винаги се подготви. Ако казваш, че вярваш нещо, твоята подготовка ще го покажеш. Малка подготовка, малка вяра. Голяма подготовка, голяма вяра. И вяра няма да работи в невярващо сърце. Така че нека да държим сърцата си чисти, за да може вярата ни да работи. И вярата ще работи в сърцето, дори когато главата ти е пълно или пълна, да не бъде със съмнение. Така ли е? Някои от най-големите чудеса, които съм виждал, са били, когато ситуацията крещеше. Провал. Изчезвай. Просто изчезвай. Защо? Вяра ще работи, когато имаш много съмнения в главата. Защото Римляни 10 глава ни казва, че вярата е от сърцето. Със сърце човека вярва. Със сърце, не с глава. Така че главата ти може да се чувства бомбардиран от мисли. Но ако има вяра в сърцето ти, ще работи, ще получиш чудото. Исус му каза, спри страха, само вярвай. Йоан 4 глава 46 стих. Алилуя! Благодаря ти, святи душе. Така, тук една грешка, която много хора допускат, особено когато касае приемане на изцеление, е, че когато не виждат моментално чудо, спират да вярват или започва да им намалява вяра. И казват, о, не проработил. Не стана. Аз мисля, че ще стане. Аз дойдох, приех нещо, усетих, нещо стана, нещо малко по-приповдигнат се чувствах, но какво стана? Не стана. Или казват, че получих частично, но защо не беше моментално? Това е грешка и капан, който врага може да използва много пъти с вярващите. Силата на Бога много пъти може да дойде да е в проявление. И ти да го усещаш и да знаеш, че помазанието присъства на това място. Какво е помазанието? Силата на Бога, който унищожава всяко робство, всяко иго, всяко ограничение, всяко нещо, което ти пречи да приемеш Божия вид живот и да приемеш ползите на изкупителното дело на Исус. Това е задачата на помазанието. Помазанието може да слиза и човек пак да не приеме.
Тук искам да чета един случай. Йоан 4:46. Всъщност 45. И тъй, когато дойде в Галилея, галилеяните го приеха, като бяха видели всичко, което стори в Йерусалим на празника. Защото и те бяха отишли на празника. Значи хората видяха нещо. Видяха някои проявления. Видяха силата на Бога в действие. Видяха хора да приемат от Бога. 46 стих. И те, Исус пак дойде в Кана Галилейска, където извършил, ние знаем, първото си чудо. Нали така? Където беше превърнал водата на вино. И имаше един царски чиновник, чийто син бе болен в Капернаум. Той като чу, че Исус дошъл от Юдея в Галилея, отиди при него и го помоли да слезе и да изцели сина му, защото беше на умиране. Синът му умираш. На първо място той да има смелостта да си тръгва от къщи и да остава жена си с детето в къщи и да излезе от къщи. Първо, това е било голямо предизвикателство. Колко от вас знаете това? Къде отиваш? При Исус. Детето умира. Тогава обаче Исус му рече. Гледай отговор, слушайте отговора на Исус или отклика на Исус. Ако не видите знамения и чудеса, никак няма да повярвате. Защо Исус му каза това? Исус искаше да му отклони от гледане към физическото до там да гледа към Словото. И успя да го направи. Исус каза, ако не видите знамения и чудеса, никак няма да повярвате. Този човек очакваше да види чудо. Много от нас си мислим, ако Господ Исус беше физическо тук, само 5 минути ми трябва, само 5, даже 2 минути ми трябва сам. Аз ще получа всичко, което трябва. Никакъв проблем. Но знаете ли, че Исус не трябва да присъства физическо, за да получиш изцелението си? Както беше тогава, той присъства сега чрез Словото си. Исус винаги, ако си вярваш в Него, Исус винаги ще действа чрез Святия Дух да ти насочи вниманието към думите Му, а не към това, което виждаш и чувстваш. Исус му каза, ако не видите знамения и чудеса, никак няма да повярвате. Царският чиновник му каза, Господине, ела докато не умре от детенцето ми. Тоест, това му е минал край главата. Болестта, болката, усещането, проблемът, нещо с децата ми, нещо с живота ми, нещо с финансите ми. Исус му каза, ако не видите знамения и чудеса, никак няма да повярвате. Той каза, разбрах. Ела, иначе ще умре. Той не чу. Той не е разбрал. Не успя да го хване. 50-я стих. Какво направи Исус? Добре, забрави за словото ми. Айде, тръгвам. Айде. Идвам с тебе. Ще действаме по твой начин. Ти да виждаш, да чувстваш, аз да съм там и ти да си успокоен. Господи Исус, за това. Тогава ще вярваш. Тома какво каза? Ако тези очи, тези две очи не видят. Ако не туря ръката там, няма повярвам. Исус му каза какво? Не бъди невярващ, а вярващ. Блажени са тези, които са повярвали, без да видят. Искаш ли да видиш проявлението на благословение в пълнотата в живота ти? Започни да вярваш, без да виждаш. Как става това? Чрез размишление в Божието Слово. Време в Божието Слово. Докато това Слово... Аз съм дал този пример много пъти. Ако взимаш една чаша, в която си пил мляко, прясно, качествено мляко, пиеш
две трети от чашата. Слагаш останалото една трета в мивката. И пускаш водата с пълен строй. Струя. И от струята какво се случва? Започва да се пълни чашата. Водата е още мътна, нали? Но след 2 минути примерно, какво става? Няма следа на млякото. Само вода. Това е необходимо да направим. Пълна концентрация на Божието Слово, размишление в Словото, слушане на тези поучения и слова отново и отново и отново, докато чашата няма вече следа на млякото. Няма вече следа на неверието. Няма вече следа на страха. Няма вече следа на това, аз трябва да проверя, трябва да видя. Стана ли, не знам. Как се чувстваш днес? Ами, като че ли не стана нещо? Трябва да пуснем Словото, да изпърим страха. Исус какъв беше отговор към царския чиновник? 50-я стих. Каза му Исус, още по-трудни думи. Какво му каза? Иди си. Какво? Кво да правя? Иди си. Синът ти е жив. Когато стигнем до там, че можем както стотника да кажем на Исус, кажи само. Не сте чували израза много пъти сигурно в живота. Той не разбира от дума. Ние трябва да сме хора, които разбираме от дума. От думата на Исус. Много пъти съм го виждал и в църквата в Нигерия и понякога съм казвал на хора дадено нещо, просто във вяра. И са тръгнали, са повярвали и са получили чудо. Защо? Защото съм по-специален? Не. Просто аз вярвам, че с това, което Бог е сложил в моя живот и авторитет и призива и помазанието, което имам върху моя живот, и ако аз имам грижа за някой, ако казвам нещо, Бог ще го потвърди. Второ Литописие, 20 глава, пише така. Повярвай в Господа и ще бъдете установени, повярвайте в Неговите пророци и ще благоспеете. Бог може да потвърди думите си чрез хора. Каза, иди си, синът ти е жив. Този път обаче влезе в него. Човекът повярва проявлението. Така ли пише? Човекът повярва това, че Исус и учениците дойдоха всички. Пиши, човекът повярва думата, която му рече Исус и си отиде. И когато той слизаше към дома си, слугите му го посрещнаха и казаха, че синът му е жив. Какво му каза Исус? Синът ти е жив. Какво му казаха слугите? Синът ти е жив. Едно към едно. А той ги попита в кой час му стана по-леко. Те му казаха, вчера на седмия час треската го остави. Ако броим, не е точно така, но ако броим, че първия час е 6 часа сутринта, седмия час е към 1 следобед. Той е пътувал да срещне с Исус в друг град, друго място. Нали така? И продължава и пише така. Исус му рече, че това е станало в същия час, когато Исус му рече, синът ти е жив. И повярва той и целият му дом. От какво? Дума на Исус. Това второ, забележете, това второ знамение извърши Исус, като дойде пак от Юдея в Галилея. Второ знамение. Първото знамение, втора глава беше. Превръщане на вода в вино. Второто знамение беше изцеление на синът на царския чиновник, според Йоан 4 глава, нали? И знаете ли, че това беше първото изцелително чудо на Господ Исус? Това беше второто знамение. Първото изцеление, според Йоан. Значи, първото изцеление на изцелително чудо на Господ Исус не стана веднага. Проявлението на това нещо. Пиши така.
Той ги попита в кой час му стана по-леко. По-леко. Какво означава по-леко? Подобрение. Започна изцелителния процес. Не беше мигновено. Той пита от кога му стана по-леко. Той започваше да се подобрява. Първото изцелително чудо на Господ Исус беше с дума. Без полагане на ръце дори. И беше процес. Представи си на този баща, пътувайки обратно към къщи, какво му минаваше през главата? Какво му е на детето? Ти си идиот. Повярвай ми, приказки на ми хора, не че се въодушевил много от атмосферата, от си в някаква уфория тук, нещо си измислил, нещо си въобразил, нищо не е станало. Един човек си каза, иди си, синът си е жив, и ти си толкова глупов да повярва, че той е изцелен. Да. Глупостта на Бога е по-мъдро от мъдростта на човеците. Но искам да обърна внимание на това, че той повярва какво? Думата. Другото нещо е, че беше процес. Започва да му става по-леко. Не дей да изключваш вярата ти, понеже ти си в процеса на изцеление. Жената с кръвотечението беше процес. Стой си във вяра. Това, което си получил, си го получил. Не го давай на дявола, не го давай на никой. Спасение на целия ти дом, на децата ти, не го давай на никой. Получил си го, получил си го. Стой на пътя. Спри страха. Само вярвай. Ама какво е станало? Ами знаеш какво направи вчера? Знаеш какво ми каза? Знаеш какво чух се случил с тях? Спри страха. Само вярвай. Подготви се, като че ли вярваш. Алелуя. Слава на Бога. Малко повече време взех, но усещах, че трябваше да заковем това нещо. Вярвам, че е закован в името на Исус. Алелуя. Вярвай Словото. Слава на Бога. Сега ще започна с основното слово за днес. Алелуя. Можете ли още? Окей. Ще видим съзворителството на Бога, до къде ще стигнем с Него, но ще бъде твърде добро. Ще бъде твърде добро, защото Бог е добър. И Неговото Слово носи сила. Ние говорим относно мъдростта на Бога. Някой помни ли за какво говори? За мъдростта на Бога. Къде ни беше главният текст? Притчи, коя глава? Четвърта глава, кой стих? Много не искам. Алелуя. Седми стих, дето пиши, мъдростта е главното. Числото седми. Да. Седми стих, мъдростта е главното. Колко от вас знаете, че в Божията математика 7 е числото на съвършенство? И числото на съвършенство за всички времена. Мъдростта е главното, затова придобивай мъдрост. Каквото и друго да си придобил, придобивай какво? Мъдрост, придобивай какво? Разум. И говорихме за това миналия път, че когато говорим за мъдростта на Бога, съществуват различни видове мъдрост в този свят. Видяхме в Яков 3 глава, че има земна мъдрост. Нали? Видяхме, че има животинска мъдрост. Видяхме, че има бесовска мъдрост. Т.е. дявола има неговата мъдрост. Но Библията ни казва, че Господ Исус Христос в него са всичките съкровища на мъдрост и на знание. И вярващия християнин в Господ Исус има достъп до тази мъдрост. Защото 1 Коринтияни 1 глава към 30 стих ни казва: Христос е направено на нас мъдрост. Имаме достъп до тази мъдрост. И Бог иска да ни даде мъдрост. Не говорим просто за човешка мъдрост. Днеска ще говорим за мъдростта на Бога. Започнахме миналия път и говорихме за това как
пречки като ревност, пречки като завист, крамолничество могат да пречат на Божията мъдрост. И как страхът от Господа е началото на мъдростта. Днес искам да говоря относно времената, да можем да вникнем и да видим Божията мъдрост във времето и във времената. Както и да видим няколко определения за мъдрост. Какво всъщност представлява мъдрост от Божието Слово? Както една дъга, нали, има различни цветове, различни аспекти. По този начин Божията мъдрост е разнообразна. Има специфична мъдрост за специфични ситуации, за специфични случаи. Има изобилие на това от Бога. И казах миналия път, една дефиниция всъщност за мъдрост от Вайнс, речник, е това. Мъдростта е да ставаме умели в изкуството на живота или на изкуството на живеене на живота ни според Божите стандарти или очаквания. Това е мъдрост. Да ставаме умели в изкуството на живота според Божите стандарти или очаквания. Значи Бог има стандарти. Бог има очаквания. И от тези стандарти, Божието Слово, особено книгата Притчи, много е хубаво, ако можеш да четеш по една притча на ден или на седмица или през няколко дни, ще можеш да придобиваш много практична мъдрост в най-различни аспекти от Божието Слово. Божията мъдрост е пакетирана в Неговото Слово, Библията, Неговите мисли. Хора нямат против. Аз съм чувал за хора, които са плащали милиони за 10 минути от времето на някой. И този човек им е дал съвет и чрез този съвет са обогатели много или са станали много успешни или са основали успешни бизнеси. Хора плащат много пари, отиват на различни краища на света да срещат хора. Да чуят нещо. Има конференции, има събитие, където има билети, хора плащат хиляди евра. Да чуят нещо от някой. И имаш хиляди, които са събрани в залата. А Божията мъдрост е достъпна в Неговото Слово. Хората не виждат Библията като Божията мъдрост. Затова не го четат. Затова библиите остават на рафтовете вкъщи и събират прах. Но после, като имат проблеми в живота, се чудят. Защо? Защо е тежко? Защо е трудно? Защо на мен ми се случва? Защо все на мен се случва? Словото каза, както казах миналия път, чепахме, чуй и стани мъдър. И тази дума чуй в еврит означава да чуеш с намерението да изпълниш. Не е интелектуално, като в гръцки, а да чуеш с намерение да изпълниш Божието Слово. И Бог ни каза да придобиваме мъдрост. Мъдростта на Бога говори за Неговите планове. За човечеството и за нас индивидуално. За семействата ни. И мъдростта може да се вижда в нашите ежедневни решения. Искам да говоря за Божията мъдрост, доколкото касае време. Значи Бог, нека да мислим за малко. Когато мислим за време, времето, какво ни идва на ум? Времето. Какво ти идва на ум? Някой иска ли да каже? Добре. На мене ми идва секунди, минути, часове, които стават дни, които стават седмици, които стават месеци, които стават години, които стават десетилетия, които стават векове, нали? Това е времето, както го разбираме. Бог в Неговата безкрайна мъдрост е взел парче от вечността, което е творил и е направил времето, което познава. Това можем да го видим в Битие 1 глава. Когато започваме да разбираме, че Бог е всемъдрия,
и можем да видим гледка, така да се каже, от 50 000 метра. И да го сравним с живота ни тука. Започваме да оценяваме Божията мъдрост и как да живеем. Бития 1 глава от 14 стих ни казва така. И Бог каза, да бъдат светила на небесния простор, за да разделят деня от нощта. Нека служат за какво? Знаци и за показване на времената, дните и годините. И да бъдат за светила на небесния простор, за да осветлява земята. И стана така. Времената, дните и годините. Бог взе парче от вечността и направи времето. И това е времето, което ние познаваме. Харесвам един пример. Има някои неща, които научих през годините от Били Брим, които са много полезни. Тя даде такъв пример. Представи си един човек да кара, примерно, най-новия модел кола, най-бързата кола в света, например. Да кара кола. И тази кола да спука гума и този шофьор да има способността излезе от колата, да смени гумата и да продължи пътуването си, без да се намали скоростта и без да си промени плановете. Това представлява Бог, който задвижва времената и вечността, в който ние живеем. Какво е спуканата гума? Грехопадението. Това не променя Божия план. Бог продължава напред. Това е Неговата мъдрост. И Той ни е създал всъщност дни, сезони и години, в които живеем. Значи ние като гледаме времето, виждаме, примерно, децата, те растат, развиват се, стават по-големи и се чудим. Все като че ли нещо сме губили към миналото. Хората развиват се в кариерите си, в бизнеси си, занимават се с най-различни неща. Обаче не мислят за времето както Бог го мисли. 90-ти Псалом 12 стих ни казва така. Научи ни как да броим дните си, така, за да можем да живеем мъдро. Мъдър човек и мъдростта започва с това да разбереш как живееш живота си. Всеки ден как живееш? Живееш ли за вечността или живееш за мига или за момент? И Божието Слово, понеже мъдростта е и способността да правиш правилните решения. Мъдростта е също способността да взимаш решения, които ти водят до добър изход или добър край. Понеже Бог разбира краят от началото. Още Битие 1 глава, преди Бог да създава всички времена, в които ние живеем сега. Ние живеем във време. Хора са толкова осъзнати относно времето. Часът, в който започваме богослужението, часът, в който свършваме богослужението, часът за обяд, часът, в който хора ще се оженят за сватбата, часът за това, букнете, примерно, една зала или място в един ресторант, заеди колко си часа и някой казва, че ако закъсняваш 10 минути, губиш резервацията, например. Толкова сме осъзнати относно времето, от човешката гледна точка. Виждаш хора, все бързат. Магазините бързат. По пътищата бързат. Навсякъде бързат. А къде бързат? И много пъти бързат и пак стигат до задръстване и едно чакане пак. Но когато имаме Божията мъдрост и виждаме неща, както Бог вижда, започваме умело да владеем изкуството на живота според Божите стандарти. И започваме да ставим по-мъдри, защото Божите стандарти показват това е мъдро, това е глупаво. Мъдър човек и глупав човек. Има глупови хора, които стават мъдри, има мъдри хора, които също са правили глупови решения. Ти и аз и всеки тук можем да свидетелстваме, че е имало времена в живота ни, в които сме правили глупови решения.
Има времена в живота ни, в които сме правили и мъдри решения. Алелуя! Въпросът е, Бог иска и аз вярвам, вярвайте заедно с мен в тази серия, че Бог ни помага така, все повече и повече да вземем мъдри решения. Правилните решения. Решения, които ще имат правилния изход. Правилните резултати. Божествени резултати. Защото всички пътища на мъдрост са мир. И спокойствие са пътеките. Нали така пише Божието Слово? Бог иска да сме мъдри като Него. И понеже Бог разбира края от началото, разбира края на всички времена, човек, който решава да вярва в Библията, Божието Слово, и да живее според Божието Слово, и според инструкциите на Святия Дух, който е духът на мъдрост, този човек не може да бърка. Харесвам, нали, фанелката на брата пише и Бог печели. Винаги накрая. Чел съм последната глава. Библията, края на Библията ти казва, ако искаш да станеш мъдър, може да разбереш от началото как са нещата, може да разбереш от края как са нещата, може да разбереш как наистина работят нещата в този свят. Защото хора се искат да стават по-мъдри, по-умели. Има различни аспекти и проявления на земна мъдрост, но пропускат главното – Божията мъдрост. Когато виждаме Божия план, когато разбираме Божията мъдрост, как Бог е създал времената и разбираме на къде отива Бог, Той иска небето да е населено. Иска ада да е изпразнена от хора. Човек, който насочва и аранжира и оркестрира живота си да е в синхрон с Божите вечни планове и намерения, е най-мъдрият човек. Словото казва, че праведните и мъдрите, които спечелят души в Даниил, пиши, ще светят като звездите, като светила в небесата. Разбирате ли за какво става въпрос? Че когато следваш Библията, ти не просто живееш някаква мъдрост. Ти живееш чрез мъдростта, която е създала небесата. Ти си осигурил себе си и семейството си за дните, години напред, векове напред, поколение напред и за вечността и отвъд вечността. Ти си мъдър, ако следваш Библията, Божието Слово. Мъдър си. Никога не дей да завиждаш хора, които казват, тая Библия, какви са тези глупости. Бих така, че глупак е казал сърцето си какво? Няма Бог. Не го казах аз, Бог го каза. Аз казвам това, което Бог каза. Но според Божите стандарти човек може да види дали е мъдър и дали е глупов. И като продължаваме в тази серия, ще можем да видим това, което Бог нарича глупово решение. Глупова постъпка. Какво Бог нарича мъдра постъпка. Във 2 Тимотей 3 глава ни се казва, Павел пише на Тимотей, от дете си познал какво? Святите писания, които могат да ти направят какво? Мъдър към спасение. Мъдростта на Бога идва основно чрез Неговото Слово. Библията е Бог да ти говори, Бог да ми говори. Никога не гледай леко на Библията. Това е Божията мъдрост. Алелуя! Слава на Бога! Значи Бог е взел от безкрайността част от вечността и е направил време. Времето, в което живеем. И Бог е този, който е наредил така да има ден и нощ. Нали така? Има 24 часа на ден и всичко е много точно изчислено. Нали, въртенето на земята около слънцето и всичко това, нали, определя времената и сезона, в който живеем. Но, като слизаме сега от вечността, Бог в Неговата мъдрост казва, че в мъдростта си е основал земята и небесата. Когато започваш да черпиш от Божията мъдрост, започваш да разбереш как стават нещата наистина. Обаче, когато слизаме до твоя живот, в гръцки има две думи, които определят време. Едното е, едната дума е кронос. А другата дума е кайрос. Думата кронос всъщност говори за хронологията на дните, които са управляни от въртенето на земята, разбира се, около слънцето.
Кронос. Секунди, минути, часове, дни. Нали? Yeah. Нека да отворим в Деяния на апостолите, 17 глава. Видяхме от Битие 1.14, че Бог е определил светилата, че Бог е определил да има сезони, да има дни, да има години. И Кроносът, в който живеем, е определен от Бога. Деяния на апостолите, 17 глава, нека да четем от 23 стих. Защото като минавах и разглеждах предметите, на които се кланите, намерих и един жертвеник, на който бе написано на непознатия Бог. Този, на когото се кланяте, без да го знаете, него ви проповядвам. Бог, който е създал света и всичко, което е в него, като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Нито са му потребни служения от човешки ръце, като да би имал нужда от нещо, понеже сам той дава на всички живот и дишане и всичко. И 26 стих ни казва: и направил е от една кръв всички човешки народи да живеят по цялото лице на земята, като им е определил предназначени времена и пределите на заселищата им. С каква цел Бог е създал? Вижте мъдростта на Бога. С каква цел Бог е откъснал част от вечността и е създал времето? С каква цел Бог е определил дни, години, сезоните? С каква цел? 27 стих ни казва: за да търсят Бога. Та дано биха го усетили и намерили, ако и да не е той далеч от всеки един от нас. Живота е просто възможност да познаваш Бога и да решиш дали искаш да ходиш с Него или не. Мъдър човек е човек, който приема да познава Бога, да ходи с Него и да научи децата след себе си да ходят с Него. Това е мъдрост. Алелуя! Говорихме за Кронос, но има друго определение за време и това е Кайрос. Думата Кайрос. Думата Кайрос ни дава поглед на другата страна, да можем да видим времето от Божията гледна точка и да вникнем повече в Божията мъдрост. Защото Кронос е ясно. С часовниците мерим Кронос. Това е ясно. Нали? Но Кайроса, думата Кайрос означава възможност, подходящо време, точното време, критичното време, момента на възможност. Тази дума се използва в древногръцката империя, се използваше в стрелба с лък. И се използваше, когато хората правиха, как се казва, когато текат на стан. Текат, или как е думата? На стан. В Стария град в Пловдив течат, да, настана. Имаме една позната, вярваща, тя се казва Слава, нейният бизнес се казва Агора, много силно ви препоръчва, ако отивате в Стария град в Пловдив, да видите какво е. Какви неща прави с стан. Тя доста години, майстор е в това нещо. И тази дума се използваше в това, този занаят, както и в стрелба с лък. И Кайроса беше думата, която се използваше за една тръбичка, която беше използвана. Когато се стреля и стрелата минава точно през тази тръбичка, със сигурност ще удари целта. Също Кайроса беше точният момент, в който трябваше да предприема конкретно действие, като работи с стан. Кайроса, в други думи, са определени времена от Бога. Ако сте чували, на еврит има дума Моат. Моат е определено време от Бога. Бог е избрал, вижте в неговата мъдрост, няма такъв, който може да планува като Бог. Няма друг като Него в неговата мъдрост. Той е създал вечността. От вечността е откъснал част и направил времето. И представете си една кутия пълна с картони, примерно картотека някъде, който стои пред някой.
И тук стои миналото, настоящето и бъдещето. И Бог може всеки един момент да бърка. В миналото, в настоящето и бъдещето. Той управлява всичко. И всичко е създал с Неговата мъдрост. Но Той ни е дал способността не само да живеем в Кронос, но и Кайрос. Бог има определени времена. Бог е избрал един народ, който е създал от един човек на име Авраам. Е избрал този народ, еврейския народ, чрез тях да спаси целия свят, защото е знаел, че ще дойде Месията. Вижте ли как мисли Бог? Неговите планове. Той е знаел какво предстои на човечеството. Дори преди грехопадението. Първия стих на Битие, ако четеш, защото в еврит използват символи, ще видиш, че символите дават послание, че синът на Бога ще бъде унищожен от собствената си ръка. Бог знае края от началото и това е мъдростта. И затова няма как, като четеш Библията, Божите помисли, да не ставаш по-мъдър. Няма как да не те повлияе. Няма как да нямаш по-висши резултати. Няма как животът ти да не е стабилен, защото мъдростта и знанието ще бъдат стабилността на вашите времена, пише Божие Слово. Времената дали са Хронос или Кайрос, дните, сезоните, годините ти, Божието Слово ти дава стабилност. И затова Исус е дал пример в Матея 7 глава, че всеки, който чува тези моите думи и ги изпълнява, ще ви кажа на какво се оприличам тот такъв човек. Ще го оприлика на такъв мъдър човек, който е построил къщата си на камера. Когато ставаме слушатели на Божието Слово, изпълнители на Божието Слово, ние живеем мъдро. Започваме да вземем решения, които ще ни насочат към добър край. Не само добър край на тази земя, но добър край в вечността. Алелуя! Още малко време. Можем да видим край, Кайроса, примерно определено време на Бога в творението. Имаше определено време, в което Бог е творил всичко. В което Бог е казал, нали, да бъде светина. Имало определено време, за което пише в Галатяни, в което Господ Исус трябваше да дойде, нали така? Имаше определено време за Петдесетницата, когато Бог изпрати Святия Дух, излее Святия Дух върху земята. Интересно, че това време съвпадаше с денят на издаване на закон. Виж, Бог е много точен. Той разбира всички време, боравя се с цялото време, с вечността. Той разбира всичко как е свързано. Той разбира как вашето присъствие, това което чувате сега, ще е свързано с бъдещето ви. Бъдещето на семейството ви, с вечността, с наградите, които ще имате в вечността. Мъдростта на Бога. И затова най-голямата инвестиция е инвестиция в това да разбереш Божието Слово, да прилюбиш мъдрост и да изпълниш и да живееш според Божието Слово и Божите инструкции. Алелуя! Алелуя! Нека да видя. Ще действаме спокойно и няма да бързам. Няма за какво да бързам. Алелуя! Така че Бог ни е дал време. И искам да ви покажа нещо, което се казва Божия календар. Можем да го заредим. Както казах, Бог е избрал евреите, израелския народ. И като избрал този народ, неговия план беше Месията да дойде чрез този народ. Бог е знаел какъв ще е Авраам в бъдещето. Бог е знаел какъв ще е живота му. Не случайно Бог е избрал Йосиф и Мария. Не случайно, че Бог е избрал пророк Захари, пророк Даниил. Не случайно, че Бог е избрал Йосиф. Бог познава хора. Той може да вижда бъдещето и знае какво ще се случи. Но знаеш какво е великото за Бога в неговата мъдрост относно времената? Че дори човек да не търси Бога, да не иска да има общо с Бога, по някакъв величествен начин, когато човек тръгва в Божията посока, Бог свързва настоящето на този човек и бъдещето на този човек, все едно винаги е бил в Божия съвършен план.
Пример. Божията воля не беше за Израел да има цар. Те искаха цар. Искаме като други народи. Бог каза, добре. Даде им Саул. И Саул беше помазан. Ти няма да пращаш и да помазваш някой, който смяташ, после да го махаш. Бог не е глупав. Бог не действа срещу себе си. Саул се отклони. И Бог какво направи? Издига Давид. Значи Давид не беше първи, не беше втория, а беше третия план. Така ли? Защото първият план беше да няма цар. Вторият план беше Саул. Третия беше Давид. Давид се греши с Бацивей, прелюбодействаха и се роди Соломон. Давид се покае и поради сърцето на Соломон, Соломон влезе в Божия план. Дори в линията на Исус. Родословното дърво на Господ Исус. Така ли е? Виждате ли, че без значение какви грешки правиш, Бог така може да борави с времената. Ако решиш да следваш Неговата мъдрост, така ще подреди нещата, че все едно грешката беше част от твоето свидетелство. С Мойсей. Мойсей се греши. Избяга от Бога. Нали? Избяга. Опитваше своите сили да изпълни Божият призив. Мисля се, че евреите ще разберат, пиши в Евреи, книгата пиши, че неговия народ ще разберат, че Бог чрез него щеше да ги избави. Какъв беше резултат на това глупово решение? 40 години в пустинята. 40 години в пустинята. И този 80 години